Продължаваме от студиото на предаването Делници. Приятно ми е, че при нас е господин Румен Петков. Добър вечер. Добре дошли, господин Здравейте Петков. На вас и на нашата председател на политическа партия АБВ, който е част от Обединената левица. Най-напред да коментираме избора на новия председател на БСП, господин Крум Зарков. Да му пожелаем успех преди всичко, защото няма да е негов личен успех, а ще е успех и за левицата, и за България. България без силна, автентична левица, каквато е конструкцията на БСП Обединена левица, няма сериозно бъдеще, няма възможност за просперитет и добруване и на обществото. Впечатлен съм от атмосферата. Да. Защото за пръв път от много години смяната на председателя на БСП се извърши по един много интелигентен, много цивилизован начин, много добре организирано оттегляне от страна на господин Зафиров и много добре поет щафета от господин Зарков. Така че считам, че перспективата има много сериозна основа, която беше поставена на онзи ден и съм сигурен, че след днешното заседание на Коалиционния съвет, първото, и заслужава приветствие, че по този бърз начин беше свикано, защото това дава усещане за стабилност, за перспектива. Нещата изглеждат добре и посоката е вярна, има нова енергия. Нещото, което се случи, не може да се получи нито в ГЕРБ, нито в която и да е от останалите формации. Така е, но Крум Зарков каза, че пътят ще бъде тежък и дълъг, но ще стигнем далеч. Неговите думи. Считам, че тази му увереност и самочувствие заслужават подкрепа. Днес имахте и първа среща на Коалиционния съвет. Какво решихте? Много ясно очертахме перспективите и като коалиция и волята за участие в изборите, за максимална консолидация на левите избиратели, на хората с социално мислене и ангажираност, за един следващ форум, на който да обсъдим активното привличане на кметовете, на общинските ни съветници, въобще на целия този актив, с който разполагаме като БСП Обединена левица, за да стигнем и до най-добрия за нас парламентарен резултат. Но днес приключиха и преговорите при госпожа Йотова, президента на Република България. Как оценявате всичко това, което се случи до този момент на тези разговори? Бих искал още веднъж да поздравя госпожа Йотова и за волята, и за енергията, и за излъчването. И специално за днешните консултации искам да кажа, че ампутираното възпитание няма протеза. Простащината и вулгарщината трябва да бъдат видяни от обществото. Интелигентността и волята за институционален диалог на президента Йотова също трябва да бъдат оценени по достоинство. Всеки от нас в човешки план да си направи изводите. Той господин Стойнев осъди езика, да. И то своевременно. Да. И всеки от нас да направи своите изводи и да преценим тази вулгарщина. Трябва ли да има парламентарно присъствие и трибуна, или ние като общество трябва да кажем, че сме готови. Не просто да накажем, а да покажем на себе си като български граждани, че се гордеем с нашата история, с цивилизацията, която България е дала чрез братята Кирил и Методий и чрез православието на света, и да покажем, че не просто така не може, а че ние сме готови да зачеркнем простащината от нашето бъдеще. Така, но ето, все пак виждате какво се случва и то на високо ниво. И за това казвам, че ние от високото ниво трябва да изчистим недоимък. Добре, по този начин ще има ли някакво обновление в политическата система, ако продължаваме по този начин? Този парламент в най-вулгарния вид показа черните краски на българската и на европейската политика, защото това го има и в европейски мащаб. И от нас зависи да продължим да способстваме простащината да влиза в българския парламент или да кажем не. Аз се гордея, че БСП Обединена левица в този парламент
Имаше, да, не голямо, но много интелигентно присъствие с много сериозна законодателна инициатива, парламентарен контрол. И това е нещо, което качествено ни отличава от всички останали. Сигурен съм, че това ще получи оценка и подкрепа от мнозинството от българските граждани, защото ние се нуждаем от този тип правене на политика. Да, политически сблъсък, да, политически различия, но арогантността и простащината са нещо, което на нас като левица ни е чуждо. Надявам се, че това ще бъде оценено по достойност. Има и още нещо, което на мен лично ми направи впечатление. Едно чувство за приемственост. Крум Зарков остави господин Зафиров в изпълнителното бюро. Предстоят тепърва форумите в БСП, но казвам още веднъж, атмосферата в пленарната зала на Конгреса, волята за консолидация, която всички, включително и ние гостите, усетихме, са много сериозен залог за добро бъдеще на левицата като цяло. Добре, ще говорим след като така влезете в следващия парламент, след като се съберат всички народни представители, защото на мен ми се струва, че тези дни ще има сериозни заседания на Народното събрание и то най-вече във връзка с този случай Петрохан. Тази трагедия, то не е случай, да. Една от особеностите на нашето общество е, че когато се случи трагедията с едно куче, на площада излязоха 30-40 хиляди души. Да, но сега не. Сега не излезе никой, но пък за сметка на това 3-4 хиляди анализатори се упражняваха на темата и то по един, да го кажем, неприличен начин. Да. Бих искал да подчертая много ясно и категорично три неща. Първо, политическата ангажираност и чадър на този случай, която реализираха ППДБ. И те са отговорните за тази трагедия. Не днес да излизат и да обясняват, че трябвало ДАНС да вземе мерки, пък прокуратурата, да, трябва. Закъснели са мерките. Но когато излиза Атанас Атанасов и говори, че трябва да се види дали има злоупотреба с специални разузнавателни средства, това е цинизъм. Той, като директор на НСС, е злоупотребявал по най-грубия начин. Аз съм подслушван и проследяван 6 месеца. Костадин Паскалев да ни е жив и здрав 3 месеца от същия Атанас Атанасов. Димитър Калчев, светла му памет, 3 месеца. Така че такъв човек да говори за злоупотреба с специални разузнавателни средства бъде по-деликатен нахално. Но тук поредицата от действия. Министър Сандов, буквално 20 дни след като се регистрира една неправителствена организация, я въвежда в експлоатацията с някакъв документ, който няма правна стойност. Министър се подписва как документа ще бъде по този начин квалифициран. Министър на образованието незабавно Денков предоставя там училище и да се върнем на регистрацията. Държавна агенция. Да. Аз много държа прокуратурата да разпита служителите на агенцията по вписванията, които са извършили вписването. Защото по там сигурно има подписи на съдия, които на всичко. направих с сериозни юристи, казват, че без външна интервенция това няма как да стане. И тези хора, които са участвали в вписването, или трябва да понесат най-тежка наказателна отговорност, защото те са участници в трагедията, която се случи, или трябва да си признаят кой ги е интервенирал, защото тогава кой беше министър на правосъдието също е достатъчно сериозен въпрос. Тоест, ние имаме трима министри минимум. Че тя сега е в парламента. Ангажирани. Да, всеки може да бъде рус толкова, колкото му позволява горния завършик на тялото, но да кажа още веднъж, това е политически интервениран проект. И всякакви опити тук да се правят внушения, да не се политизира. Как да не се политизира? Така че ние трябва да си дадем ясна сметка за цялата тази трагедия като генезис. Даже не коментирам подкрепата, която кмета Васил Терзиев получава от един от участниците по повод рушенето на един от паметниците. И то значими паметници в нашата история. Но да сме наясно, аз обвинявам в случая прокуратурата, че е твърде свенлива, да го кажа
най-мило, в бездействието си, точно поради страх, че ще бъдат политически интервенирани, ще бъдат агресирани от тези хора, чието всеки допир до съдебната система е водил след себе си катастрофа. Съдебната реформа, разчленяването на Висшия съдебен съвет, не се колебая да употребя този израз, технологията за избора на главен прокурор, начина за избиране на членове на Висшия съдебен съвет, така че да си дадем ясна сметка, че тази трагедия, съболезнование на близките, в своята основа има политическото съучастие на ППДБ. И тук прокуратурата и съответните служби не трябва да имат никакво колебание при разследването, ако искаме да върнем доверието в институциите и институционализма. За съжаление, всички тези или голяма част от анализаторите дават своя принос в допълнителното нагнетяване на едно напрежение и, как да кажа, агресията срещу институциите в случая възпрепятства ефективността и бързината в разследване. Ама как можеш да си купиш 21 имота в България? Първо, как можеш да си купиш толкова имоти? Второ, как може буквално за часове да бъдат издадени разрешителни за оръжие? И то не на едно лице само. Тоест, ние имаме серия възможност, серия случки и събития, които действително се нуждаят от пълно разследване. И тогава, когато ние казваме, дайте ни веднага информацията, която имате, като общество, според мен бъркаме. Ние, поради недоверието, трупано с годините върху правоприлагащите, разследващите органи, искаме от тях днес и веднага всичко, а понякога една такава припряност може да не просто да възпрепятства ефективността и бързината на разследването, но може да го похаби, може да го направи в определени случаи. Вие сте прав, защото аз сега, доколкото проследих нещата тези, не само за това говорим, още преди няколко месеца е имало сигнали за това, което се случва там, но доколкото разбирам, не се реагирали. Преди години е имало сигнали, пак казвам, тази свенливост на прокуратурата трябва да бъде преодоляна по най-бързия начин и като се почне от Агенцията по вписванията, се мине, разбира се, през близките и през всички останали свидетели, нещата да се доведат до край, без оглед на това кой е в случая. Ама бил министър на околната среда, бил чест прави на сегашния министър на околната среда, че без колебание обявява цялата процедура и действителност събитията и случките, които са съпътствали тези действия и бездействия. Но да се каже достатъчно ясно на прокуратурата, действайте без оглед кой къде е и какъв е. И още според вас има ли нещо притеснително, че господин Терзиев е дарявал средства на НПО-то? Когато ние имаме такъв тип взаимодействие, политическа подкрепа за действие, после дарение на тези, които са му оказали политическа подкрепа, остава впечатлението за липса на хигиена. Но, както казах и макар и по друг повод, липсата на възпитание, ампутираната нравственост не могат да бъдат заменени от протези. Притеснително ли е според вас, че министри са контактували с тази структура, ако мога така да... Вижте, министрите не могат да бъдат защитени от контакти, но тогава, когато в резултат на контакта ти подписваш договор с едно НПО, което е регистрирано дни преди това, когато същото това НПО в резултат на контакта получава статут едва ли не на училище, когато регистрацията на това НПО е с наименование, което прави абсурдна регистрацията, тогава това не просто е притеснително, квалификацията е друга, но тя трябва да бъде произнесена и доказана от компетентните органи. Да, но тук аз задам въпроса, какъв елит ни управлява? Тежък въпрос. Когато този елит се вози на електрически автомобили, произведени в Ловеч, резултата е това. И когато ние позволяваме хора, които се качили на електрически автомобили, произведени в Ловеч, да влязат в Народното събрание, резултатът ще е това. Не се ли оказа, че в този завод произвеждат сокове? Дали сокове, дали са разположени там такива панелчета за производство на електроенергия, от които някой печели, е вторичния въпрос. Но пък и вие казвате какъв елит ни управлява.
Аз съм участвал в управлението и Знам, си вие нося бяхте вината. министър на И вътрешните работи, говоря да. с, така, как да кажа, спокойствието на човек, който не е кандидат за нищо. Затова си позволявам да бъда и по-рязък, но да кажа още веднъж. Когато новините ни започват с 3 трупа, после 6 трупа, следващата новина е къщата на ужасите, следващата новина е жертви при катастрофи, ние трябва да си дадем сметка, че възпитаваме, че създаваме атмосфера, че казваме, освен на нашите партньори, че ние сме това общество и тази атмосфера, ние по този начин възпитаваме нашите деца. Понеже споменахте Ловеч, аз сега се сещам, че по пътя от Ловеч до Велико Търново имаше много големи билбордове, които оповестяваха за вода, за автомобили и така нататък. Да. И това ни го показваха всички новини. Впоследствие никой от тези, които ни показваха тези новини, които с зоологически ентусиазъм ни обясняваха как след 6 месеца ще започне завода, как след 1 година и половина ще бъде първата кола, никой от тях не излезе да се извини на българските граждани, че са участвали в една голяма измама. Така, според вас следващите управления на държавата ще бъдат ли коалиционни? Аз считам, че ситуацията в страната ни е такава, че без диалог, да, политически сблъсък, но без диалог, който да позволи конструирането на едно правителство и то с далеч по-трайна, сериозна перспектива, няма как да минем. Така че коалицията е неизбежна. Искам да подчертая огромната разлика между БСП, Обединена левица и в случая да кажем ГЕРБ, като мандатоносител на отиващото си правителство и събрание. Ние взехме решение за участие със съзнанието, че това ще ни коства много, че ще търпим щети, общо казано в избирателен план. Но го взехме това решение с съзнанието, че служим на стабилността на държавата. Докато ГЕРБ, за сметка на партийния ни интерес, докато ГЕРБ, именно подчинени на партийния си интерес, хвърлиха оставката и сега отиваме на избори. Ние отиваме на избори с самочувствието, че показахме, че за нас стабилността на държавата стои много над нашия вътрешен партиен интерес. Бихте ли партнирали и работили заедно с Румен Радев? За нас е много важно да мобилизираме целия избирателен потенциал на левицата в момента. Партньорствата са въпрос на разговори след приключване на изборния процес, в който ние ще вложим цялата си енергия и умения. Зададох ви този въпрос заради едно интервю на Деница Сачева, която каза, че като се видят приоритетите, по определени приоритети, може би ще могат да си сътрудничат. Аз мисля, че ГЕРБ ще има твърде пестеливи събеседници след изборите, защото преди 1 година водихме други разговори. 4 годишна перспектива, 4 годишен мандат, 4 годишна програма и изведнъж, без да се консултира предварително с партньорите, беше хвърлена оставката на правителството. Така че казвам го като мое лично мнение и позиция, но когато се поемат ангажименти пред партньори, пред общество, трябва да си даваме сметка, че независимо от динамиката и промяната в ситуацията, трябва да имаме отговорност към собствените си ангажименти и към хората, с които общуваме и пред които сме ги поели. А ние като левица сме показали в годините, че за нас общественият интерес и ангажиментите са първостепенни. Ами, след като стават тези неща в държавата и така, един от най-обсъжданите проблеми напоследък е цената на електроенергията. Трябва българския парламент час по-скоро да реши част от тези проблеми. Ние не направим ли решителна стъпка към изграждането на Белене, няма да може да решим тези проблеми. Добре, защо не тръгва тази? Ами аз си спомням да кажа, хора като Мартин Дров, като Радан Кънев, как обясняваха, че Белене не ни е нужна, защото има прекалено много ток, че ние ще обслужим руски интереси, че без Белене е много по-добре, отколкото с Белене. Това са същи хора, които ще заразим там региона. Помните какво беше? Са участници в затварянето на първи и четвърти блок, където Европейският пък съюз и комисия тогава ни натискаха. Но
бъдещето на енергийната сигурност на България е пряко обвързано, още повече, че пък ние от БСП Обединена левица спасихме 2 реактора в Белене и сега сме длъжни да направим тази решителна крачка, успоредно с спасяването на Маришкия басейн, където също изиграхме ключова роля. Така че ние трябва ясно да кажем на Европейската комисия първо край на санкциите с Русия и гарантиране на доставките на евтиния тръбен газ. Второ, изграждането на Белене. Трето, съхраняване на мощностите в Маришкия басейн, защото в някаква степен това направи Полша за техните въглишни енергоизточници. В голяма степен са решителни в действията си по запазване на доставките на руски газ и Чехия, и Словакия, и Словения, и Унгария, разбира се. Така че ние трябва много по-ясно и категорично да заявим своя национален интерес в една, казвам го с болка, все по-разделена Европа. Така е, но ето, идва време за избори. Като така, участници в управлението, бихте ли приели отново някои от така вашите партньори, които се отказаха в определен момент от коалицията? Нека да минат изборите, да видим ресурса и потенциала на всички наши колеги в следващото 52-ро Народно събрание. Едва тогава да водим тези разговори. Говоря за ваши партньори, които бяха и се оттеглиха, да. Аз много добре разбрах за какво ми говорите. Много добре отговорихте обаче. Ами опитах се. С кого не бихте работили в следващия парламент? Или този въпрос не ви се През последните 10 години политици се надпреварваха по студията да обясняват откъде минават едни червени линии, пък какви са тези червени линии. Ние ги забравихме. И след това същите тези хора прескачаха съответните поставени линии с завидна лекота. Нямам този менталитет и на моята възраст да го придобивам ми е късно. Ами езика на омразата и на обидите дано не присъства в следващия парламент. От нашата аудитория зависи този език да му покажем, че мястото му е в миналото и в една затворена политическа уста. Много благодаря. Аз ви благодаря. Беше ми приятно. Румен Петков, председател на политическа партия АБВ, част от Обединена левица.